Казвам се Мария. На 40 години съм вече. Имам две деца. Едната е на 15. Момченцето ми е на 10. Ами аз съм си от София по принцип. Израснала съм в Лолин, 8 час, в едно кварталче, дето сега вече не съществува повече от 25 години. Живяла съм си детството там. 2000-та година съм се преместила в пета час. 2008 се ожених, 2010 родих първото си дете, 2015 второто дете и до тук стигнах. Моите родители, това е моя татко и моята майка. Тук майка ми е бременна, мисля, че в 7 месец с мен. Майка ми е тук, може би на 16, точно така, 16, някъде 17. Тук са млади, хубави, здрави. Ние сме 4 деца. Аз съм най-голямата. След мен е брат ми е по-роден, той е с една година по-малък и двете ми по-малки сестри. Аз съм израснала като момче почти. Винаги на някое дърво, в някоя полянка. Винаги съм си била с брат ми. Ето това е брат ми, това е братовчет ми, той не се вижда. Не знам защо отрязах така. Много спомени имам в този квартал, който казах, нали, квартал се казваше Асанова мала. Била съм си по дете, доколкото брат ми винаги е бил любимеца на всички. Но аз много се го обичам до ден днешен. Той си ми е на сърцето, нищо, че вече има големи деца. Това са ми двете сестрички, това е малката, това е голямата, това са мои братовчеди. Буквално гледах малката ми сестра. Бях на 6 години, когато тя се роди. И майка ми оставяше бебенце, новородено бебенце. Аз бях на 6 години и ми се налагаше да я гледам с часове. Даже мога да кажа една история за нея. Майка ми тръгна на пазар, няма я часове. Това винаги ме размива тази история. Тя ревета се къса пеленаче, тогава имаше, ги завързвах от главата до краката, като кукли бяха. Тя много реве и аз не знам какво да правя. Обърнах я към мен с лице, нейното лице в моето. Тя ми хвана устната, почна да случа и така заспахме двете на леглото, така ни завари майка ми. И на мен ми казват, нали, по-цигански казва, че има много голям устни в ущелията. Тоест, имаш големи устни, така ще го преведа. И аз се казвам, ти си виновна за това. И до ден днешен тя се като, нали, някой ми, аз се връщам и я гледам и тя, знам, сестра ми, аз съм виновна. Имаше преди любимата ми игра с брат ми и, нали, 90% от махалата, която бяхме, децата там, имаха едни топченца такива с пари. Залагахме, целихме така паричките, играехме си много на семейства. Това ми беше една от любимите игри. Например, правихме си къщички от камъни. Едната част тук, другата там и заедно си имахме къщички. Всеки си имаше дете, мъж, жена. Това не беше мечтата на всеки един. На мене мечтата наистина ми беше да имам нормално семейство. Живяла съм с баща, който много често пише. Много често беше майка ми. Детството ми е преминало в скандалите на родителите ми. Нямахме такива да искаме от родителите ни неща, че някой ни е длъжен. Каквото ни даваха, това обличахме, това обувахме. Ако кажат, гледай бебето, гледаш бебето. Ако ти кажат, отиди да переш на чешмата, защото в нашата мала имаше само една чешма за 100 семейства. Отиваш и търкаш тия дрехи. Това беше нашето детство.
Запознах се с бившия ми мъж на 14 години. Баща ми много ми се караше, защото аз дълги години ходех с него. Това бяха около 9-10 години. Бяхме гаджета с него. Баща ми много ми се караше, че хората говорят, че няма да съм честна, няма да отида честна при свекървата и свекъра, че хората ще ме върнат и така нататък. И аз казах, не ме интересува. Кога се чувствам готова, тогава ще го направя. Аз мислех, че искам да се ожена голяма. Не да натрупам деца на 15 години, да се чудя какво да правя с тях. Не ми беше това целта. Аз исках стабилно, здраво семейство. Си отгледам децата в нормални условия. Но всъщност се оказа, че нещата станаха още по-зле. Когато се преместихме в апартамента, ние помислихме, че сме в рая. Отначало, първия месец, всяка вечер се къпях с часове, стоях в тази ваня. И научих се, че не само така се прави, но това беше за мен вода, тече от топла вода, тече от чешма. Това за мен беше просто... Това беше магия. Отначало си мислихме, че много скучно ще ни е там, защото ние са от махала, пиене навън, крещене, биене, кумши пият кафе, кой си говори, какво искат си правят. Всъщност там беше много добре. Тази снимка е от църквата в захарна фабрика. Тя още съществува, тази църква, не са я бутнали. Казваха ни, до днешен така ни казват, хвалението от Асановата мала. Още не знаят тези хора. Животът променя всички. Тогава нямахме никакви ангажименти, бяхме си волни птички. Аз не съм учила поради причината. Когато бях малка и бях на възрастта за училище и не тръгнах на същата година, изчакахме брат ми да порасне, за да могат да ни вкарат в един клас. По логиката на родителите ми, аз ако тръгна на училище в друг клас, не с брат ми, ще ме бият, ще ми викат циганка, че съм, тяхните си фантазии там и неща. Трябваше задължително да съм с брат ми в един клас. Майка ми направи всичко, взе ни тетрадки, раници, дрехи, маратонки, всичко до мантута, човек, до мантута ни направиха, но брат ми отказа. Почна да реве на вечерта, каза, че не иска да ходи на училище, иска да си кара колело, да си играе с приятели. Тропа се много силно на вратата, баба ми влиза с секирата. Какво правите на детето ми? И брат ми каза, бабо, не искам да ходя на училище, те ме карат. Аз няма да ходя на училище. Сега, вика, взимам тетрадките, отивам, вика, там в локовата. Ще ги хвърля, вика, отгоре, ще почна да скачам върху тях. Баба ми каза, той няма да ходи на училище. Закон. Хвърлен камък, дума не връща. Аз ако имах, например, 12 клас или по това време 8, как се водеше, щяхме да имам по-нормален живот. Щеше да имаме много по-хубаво бъдеще. И той ми казва, така е, сестра ми, но тогава имах детско разбиране. Сега ме питай, сега ме върни назад. Още, вика, сега отивам да уча, независимо колко пари ще дам. Но няма как да върна времето назад. Няма как да го върна. Знам, че съм виновен. Тогава имаше други времена, друг живот. Аз почнах работа много от малка. Може би бях 11-12. Имаше преди години, петдневки се казваха.
Борки се правеше навън, чистеха се покуци. И човека, който отговаряше за това, пита майка ми, съгласна ли си Марито да дойде да работи? Ама тя е малко, няма проблеми, че дава съгласие, ще плащам и на нея. 120 лева тогава бяха много пари, човек за 5 дена. Това ми беше първата работа. Чистихме детски градини, площадки, училища, всичко помня. Но водеше се от зеленяване, нещо такова, но се викаше петдневки. Не знам дали още има такова нещо. Така че аз от 11 години работя. Когато разбрах, че съм бременна при Ляна, там бях теглила кредит да си построиме нещо. Трябваше да работя. Почнах работа, чистотата. Една седмица след това разбрах, че съм бременна. И обсъждам това с мои колежки, дали ще му уволнят, какво ще стане. Аз искам да работя, няма как. Те казаха, крий се колко можеш. И аз се криех. Отивам на работа, повръщам. Сядам, ставам. Това беше 9 месеца ад за мен. Няма да забравя един път, нали, събираме се там в една стаечка, която трябва, нали, шефа да ни пусне всичките по наряди. И как го гледам човека, стискам да не повръщам. Маре, ти да не си се разболяла с женската болест. И аз го гледам, викам, какво ми говори сега този човек? Той е разбрал, че съм бременна, но не ми го каза, нали. Той иска да го кажа. Но не ме уволниха. До последно си работех. 45 дена преди раждане, аз си бях там, на най-големия смях. Човека вика, какво сърце имаш, какви сили имаш? Аз повръщам и продължавам да работя. Аз с Боби, пак ще го кажа, много време ходих с това момче. 9 години и аз мислех, че ще почнем от някъде. Да, но въпросът стана такъв, че точно кога се оженихме, Боби изобщо не пожела, даже не направи усилия да опита семейния живот. Аз като християнка, като евангелистка по-точно, опитах се да го привлека на моя страна, да види моя оглед на нещата, как стоят нещата, как стоят животът ни. Но май не му хареса. Разведохме се, благодаря на Господа, за което, нали, той се съгласи Боби на развода, без да ми казва, той си казва, виновен съм, нагазил съм в тинята и знам, че не трябва да ти противореча, защото знам какъв човек си и ако се правя неинтересен, тогава и децата няма да ми дадеш да ги видя. Аз не искам, нали, да имаме такива отношения, поне заради тях, за което съм много благодарна. Наистина, за мен е нормално едно разгледано семейство да излезнат и да пият кафе, за другите не. Искам бъдеще за децата ми, искам най-вече да са изучени. Второто, което искам да приемат Бог в сърцето си. Защо го казвам? Когато имаш Бог в душата си, в сърцето си, ще знаеш вече какво да правиш, кое е добро и кое е лошо. И когато имаш Бог в сърцето си, знам, че децата ми ще знаят какво да правят. Искам да е единственото, което искам да са добри хора, да познават Бог и да обичат Бога. Всичко останало ще им се прибави. Това е. За тази снимка, всъщност, това са две сестрички. Колко? 15 години разлика. Това са двете момичета на най-малката ми сестричка. Това е Стефани, това е Розичка. Двете ми любимики, които много си ги обичам.
Тази снимка работех във Витоша като зеленяване и благодарение на тази работа аз заобичах природата. И честно казано предпочитам да отида някъде сред природа, колкото на море. Но децата ми категорично отказват. Но аз много обичам. Просто страхотни места има. Това съм аз като болка. Това е вече краят на нашето тържество. Изтощена, паднала с балончета по краката. И просто седнах и така. И чакам, нали, си събереме там от ресторанта нещата. Една от най-хубавите всъщност. Най-изтощеното, най-уморителното, но беше най-хубавата снимчица, която ми направиха. Така че, да, това е. Няма да върна времето назад. Само ще кажа, че няма да върна времето назад. Защото благодарна съм на Бога за всичко, което преминахме, направи по-силен човек. Така че много съм благодарна на Бога за това. На първо място в живота ми е Бог. На второ са ми децата. Не ме интересува кой какво ще каже на мен. Не ме интересува кой как ме гледа. Важно е Бог как ме вижда. Благодаря на Бога за всичко.